Opcija. Za vet hora, ah, no hoj boj. Ne stiga. Kvaša. Hoj, ja sto challenge na klip i ga. Poj se legendary često. И познаете, как он спал на спарке. Но не, не знаю, что по 500 тысяч. Я вам и спал, но и помните. Това е го 30 минут. Не се записа. Сейчас много дълго. Да. Това е един дек си направи спарката. Мен скриншот, аз ще го покажа. После ще го покажа в края на клипа. И така, това ще спектейтваме. Така. Това е спектейтва нашия приятел Даби Клой. Чакай, кажи здрасти, нещо. Здравейте. Бой и за джойнах отново в този спешъл евент, защото исках да играя отново. Много ми хареса. Дипе! Що не мога не? Нищо няма да правим. Хора, само ще кажа, че на да бит бой му се пърна. Гревия, хора. Клан чест 2 от 10 хора. Не мога да повярвам. С 100 гриви аз направо ги разцепка. Да, т.е. много смарено. Да. Не са да ти пратя пока на ите. Да. Ще се отворя само честно. Дет няма нещо интересно, две карти. Да. Е, поне голд. Спир гоблин. Кенон. Имаш 8. 8 джема. Аз ми ти имаш един джем. Не, имах 11, ама те им са такова. То. Джойн. Това спарих хора. Вече имам първата ми чест на изкара на легендарка, не съм си купувал. Не, не почвай. Не съм си купувал лежен ли чест. Фаб, някой първата ми спектейтва. Джи и Елбеджи. Лад, как ви задеем я на бе. Да. Един е 7 лева, един е 8, нали знаеш? Да. Едваната съм по 8. Или един е 2, или 2, и така да пръхим, аз нямам нищо. И сега си взял, че нямам какво. Да, аз пръскам един найт. Не си познал. Окей. Това, да го придружим. И ще ви придружим с още нещо? Да. Аренарин? Аренарин? На фак? Не? Да, аз. Аренарин? Где е спайкто? Аренарина? Как може бе? Аде, нау. Е, факт ли е? Уич. Имаш ли нещо за да ги контрираш то Хок Райдър? Окей. Скелетон Арми. Моето спарк е леко фел сега беше. Да. Имаш ли нещо фриз? Ну, фриз, да. Оф, сега си иска бе еликсира. Защото искам да пусна гревиард. Да, искам да пусна гревиард с джайант. И трябва да ги фризниш. Не, може само джайант, ако искаш. Не, само гревиард, дай. Не. Аранарана, ти пика да къде късто беда, давай тебе хора, така така така. Бе. Yes, poison. Мизалерия, пум. Е така да убие някои неща. Мале най-та нищо не направи. О, не. О, не. Леса. Тролелолол. А ти къде? Даун! Джет! Ноу! Айде да ги вземем прикрал, не искаш ли? Да, чакай да ме. Не, аз ще какво да си пусна спаркито. Не, чакай, аз първо да убия уича, че тогава. Леска? Да. Е, на мен ми заради по-бързо миксират на тебе, май. Джайант защитава и спарки. Не са. И гледай са обича, кое стане с него. Виждаш ли? Не са. Е! О! Спарк се остана живо. Не са. Не! Спарк е един дър. О! Поне един дър направи. А, шит. Нищо. Поне един дър направи. Дай. Те са много нахални. Нахални? Няма. Що? И ще да пусна бъл. Пускай. Е, аз имам Инферно. Така. Найт фриз, давай! Арнарна, рес ин пис. Пуф. Не, не, не. Скелетон арми. Затвори вратата. Джи.
Não, ele te diz o nas, né? Vocês não sei, ele passa o dia. Три крауна. Още малко ми остава за краун честа. Още един краун. Али така, бато. Yes. Спарки, което е... Дано този клип да се запише. Е, това ще бъде кратък, 15. Yeah. И на спарки. Малко е. Също Мустафа, Ют и някакъв си... Там. Да просна ли един... Аз мисля сначала, че това е турче, но това е... Где е шайна? Ай, че сначала Ютуб. Аз не са имам спарки. Бърна ми! А, не вече не. Скелтон Арми. Дай. Не, три! Шит! Давайте бе! Убить Утос! Факт, ум. Инферно плоскам. Огън, камък, меч. Повтори. Поход, камък, меч. Повтори. Не, пусни ли спарки отзад? Пусни, аз ще сега съм малко... От коя сена? От та. Лишаш ли от та? Добре, аз имам уич. Още не дей. Всъщност ще дай уич. Дай, имам да пусни. Отпред. Ау, пека, аз сега имам един... Аз сега имам един... Добре, аз ще искам един най-то ще искам. Дори спарките не оцелиха. Rest in peace. Е, ще пробваме да ги взимаме така. Бандитка, окей. Арнарина, а пак ни гад. О, мастер скелетен армия! Аз ще имам. Пусни я твоята, че аз не ми зарежда. Не, аз ще пусна моята. Скелетен армия! Гледай са, спарките. Арнарина, о! О, давайте, запазете спарките живо! Yes! Yes, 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 аз ще не пуснат миньони. Сигурен съм. Може би. Арнарина! О, това спарки е бог! Е! Ма, видя ли колко демиш на внесе, бе? Ищи да внесем още малко спарки демич. Да, аз имам поизън. Аз имам лучи, но добре, пускай поизъна. Оооо, бичи, бе! Ищи да направим още... Мога да мразя бандитка да речи. Ищи да направим след малко, още малко спарки демич, искаш ли? Аз съм най-двич. Аз не съм се използвал джайнта или грейвярда! О, грейвярд, дай му! Гривя, дай! Ето тук. Да, е тук. Абе. Is this freeze? Ауф! Уже са ни в пеката. А, не! Плоскам инферно! А, помогни малко! Помогни! О, добре, поне убих ми пеката. Е, само от един удар на спарката му е това. Оф, ще да спра снимането. Бах! Арена, арена! Да видим от коя страна ще се защитават. Ау, фак ми. Е! Да, мале как не прецакаха, ама ние ги бим. Да, пускаме да плосна една скелета на армия. Гей, где за я дозват? Дай, хопо, гадно е да им ревем, вместо да им се смеем, давай. Това е по-гадно, защото значи ще им се пресмиваме супер много, нали знаеш? Чакай, ще им бъдем се пресмия. А, да че да. Ишка, я го... Я се лапи. Лапи имам за... Имам краун чест. Имам краун чест. Ле, хора, аз сега ще ви казвам, кога ще се падне. Да видим. Отваряме. Ще има джемове, което е 420 на голод. Три джема, yes. Още 6 или бърберин. 14 бърберин. Нормални. Призваря ученето. Окей. И ще спели пек. А, тя за апгрейдите, аз не я ползвам. Да ходи по един две ръце. Аз пак ги арена, арена. Да пей. Много яко. Много яко. Играем срещу Джош 76 и Комс. Те ще му си ги бием. Не, Джош ще мачка последния. Аз да плосна 11. Да, аз ще го имам мачка. Оле, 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 оле. Оле, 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 оле. Арена, арена. Прис! Искай това, арена. Обиди бако ни рема пунц. Yes. Арбе. Yes, ай ще да ми при... Ко правиш? Ще бавам се. Ще направим малко денч. Поезам! Това ще... Я предложим. Ех, ако можеш исках да повед... Но майка ли че имат? А, ме дай се зър да... Имаш ли нещо? Аз не. Не, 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 не,
Esse é um rock. Não, não, Spark é um anel, os amigos. Dá, mesmo. Usa o fone. Dá um de um dono, esse de um dono, pai. Pra ser honesto. É, mostra o fone, né? Às vezes não podemos comprar impressas, essas. Arna, arna. Eu não vou comprar um prefácio para o Inês. Já que as manhãs todas despreparam, sei lá, Giant, Mojo. Ah, sim, mas se quiser. Ele achava que ele disse que ele queria ser da pessoa Giant Graveyard. Ficou com ele. Depois não queria dizer que o senhor. Dá-lhe? Giant. Mal já está no logo último. Mas o Zerto. Mas o Zerto, queria muito mais qualquer hoje. Qualquer irmão. Oh, fuck me! Traças de time. Isso é bom, Freeze, não? Freeze, vai. Ara bé, comprate! Vou te fazer com a Ninja Tauro, mas deixa eu fazer um drugue. Né? Né? Pois não, pusca aí. Tinha no lugar no... que está na tua ca... Não! E tinha a punida um pouco de coisa, mas não. Se tu é meu moedinho, eu dou a tua estrena. Dá, né? Tô aí, tu custou o tempo, tá? Quando vem, se tu parte... Não, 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 não. Tower, estava desgraçado no Dinostower. Da, foi meu prieto. Tô igraje в момента брал. Но суде ми че внесъл, ама и на него. Кой ще ме пусни? Но да ги поразбърка малко. А-а, факи, факи, уби. Аз загласувам за него. Става бомбар ли? Аз го шерх на доклада, да. Аз знам защо използва Тумстона. От, да, аз ще... Ще не го използват да спирам, ще не го използват така. Нали? Това е много чудно. Не, може би той го използва за да отклонява големи неща, като Giant, Royal Giant и такива работи. Rest in peace. Сега ако той му извади спарки, Арнарина, но на това не му извади спарки, че не си разкрил Арос. Няма ли Арос? Първи левел. Първи лева уич, моя на трети. Ти моя? Не. Стреляваш ли, бе? Ей, факи, факи, факи. Явно му е бъгнало. Ще не приемай. Грам също ми чел. Чакай, искам да видам на колко купички. В кенсъл, бе. Няма да приемам. Чай да му донейте. Не, той не иска. Заповед. Той не иска да ми приема. Чек. Така. Това е обаче. Да, я ти приеми. Окей. Парк, което е. Това дек си е добър. Винаги е първата на карта, която проскаме найт. И винаги не се показва първа. Не знам. Е, може да знаеш, ще взират. Не, не. Аз проскам един найт. Джек, да ги защити. Ай, сега имам спарк. А, не мога да пусна спарк. Лихо, аз имам пък грейвярда. Имаш и уич? Не, нямам. Давай, че! Де са? Супер атака, супер атака. И спаркито. Факел спарк, що удръж там? Аз съм настрелил. What? Rest in peace, а, фак. Добре, че ме стрели. Ари, мари, мари. Добре, че ме стрели, иначе. Всичко разтимпигваш. Ай, ние толкова бързо ги взехме, нали? Да, даш ги бедни. Дали, мали, ма? Само пусна и джентът и гривярда и всичко за мен. Я ти пусни. Пусна и джентът и гривярда и всичко за мен. Пусна. Да, пари, мали, ма? Не, пак не чакай. Джентът и гривярда и всичко за мен. Айде още два батала. Да. Колко време ти клипа? Че, това беше 30. О, те започнаха първи. Окей. Това няма кога уж. А това вече има. Ма, няма скелета на мине. Шът ми. Някак страх спрем. Виж, виж. Найт. Найт. Е, верно. Плъзгам. Да се сръзочат върху него. Йес. Ей, сега имам спарки, ма и сега. Уау. Аз нямам стрели. А, имам стрели, но не съм заради. Аре бе, аз ми заради. Той не може да ги преми. В тази окия. Може да се предадем леко? Да.
Аз имам грейвярд, ама. А за пак и грейвярд? Епа. Не оживей, уиче, ей. Уф, да плосна ли един гривер да се стресна? Да, ма само гривер. От, отстрани колкото можеш. Малко повече, ако можеш. Малко по-надолу. Да, супер. Факел, няма с кво. А, аз няма с кво. Полезвам? Мога само да привърлика валкирията да не ходим там. Ха. Ау! Мале, мале, гледай, гледай, гледай колко! Мале! Гревер да хоре да са полезна карта. Какво? Що фризна, бе? Не знам, то ми се забави. Но аз фризнах, когато имаше доста скелета ми. На! Стрежи! Агнарна? И ще да ги стресна аз. И ще я да ги стресна. Стресо е, стрескай ги. Мас. Факел. Не, трябва с нещо да защи. Я свич. Свич. И аз ги стреснах малко с плярки. Аз по не, имаш нещо. Вичката, вичката, ма не то слуша вич. Манете се! Не! Ще дръпна, ще ги дръпна за майта. Дръпна се сама! Нямам какво. И аз съм на скрито на армия. Магнете се. Ау, факел. Балон. И така. И не стреля, ако нещо пусна. Веса Джемич, взима ми инкулата. О, фак. Няма, няма стрели. Няма стрели, ужас. Ма ти имаш поезен зер. Аз какво се тревожа? Ешли са да... Ух, ние за сега ги водим. Джент. Ух, мале, грешка, грешка, а, не! Не, скелета на армия! О, фриш. Гадния кон! Тогда, принц! Играхме се шлива и пауър. Дай вам сини бата, иди си в пресвам епизод. Е, ще се заредиш моето зарядно, то е. Добро, ако искаш. Ау, извиняй, че ти фърнах. Нещо, аз ти пусна. Ма как знам, защото не китаец нямаше и минутка и ги победихме. Да. Ти говорим бар. Ето ми за. Значи имах стрели. Арма, арма. Аз мога да ги призна. Те е веднага с помпичка. Ще им фили на помпичката. Аз съм луч. Да, аз имам спарки. У, имам луч, следващата ми. Да. Искам ли луча? Да, ама пред спарките. Луч? Имаме грейлярда. Аз сме луч. Арма, арма. Най-пусно. Гледай сега колко скелета ни. Да по... Ау! Ай, слизам! Гледай сега спарк, така ще избия всичко. Гледай, искаш ли? Ба, послани го. Бум, бич! Ей, това е силата! Арена, арена! Арена, арена, мале, гледай, ги са ли вифрени. Гледай, ги, бе! Спарк, плиз! Гледай, ги, бе! Да послани един грейвер. Не. Ама за спаркито е. Но той колко беше колко демиш направи. Те не са ни докоснали таверите. Ниши ги пред... Ниши да ни даваме и с това да ни докоснат таверите, искаш ли? Да, малко ще им дадем. Не, изобщо да ни им дадем напред. Не! Не, фак, аз нямам с кого да ги контрирам. Ама имам... Имаш ли нещо? Не, не дай. Аз не искам. Не, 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 еми нищо, тавър за тавър. Си пис. Е пак, най-ма. Има майсер да ги продължи, ако искаш. Ама да, бе. Ние взехме, сега ако взе ми тоя тавър набрал. Ще са пръст. Е. Ау. Ооо. Е, си да отпринам с другия тавър да ги пушнем, ама с много яко, искаш? Чакаме 10 лекса да ги пушнем, а много, много яко. Той вече по... А, гледай, какви са рахалници! Много тъпи са, дали. А, дай му, дай му. Факю! Нещо, имаш ли? Час не имам. Ти имаш ли скелета на армия? Ааа! Фриз! Окей. Не! Оф, дай, защити джанта, дай му! При крана единствения ни ход. О! Ние с три крана. Спарк имам. Арена, арена!
И какво грай да? Давай, Спарки! Не! Зарежда, че си срещу какво грай да бе? Зарежда Найда! Не! Бипо Найда! Бипо Найда! Мале, мале! Нещо ми излезна. Те! Бипо една инферна тавър, ако на такова. Вич! Имам още... О! Това Спарки е живо толкова време. Да, още един вич. Мале, мале Спарки, сега успее да убира. Геша! Това ще е живо! Давай, давай! Давай! А, бон, давай! Това ще бъде всичко, това е успешен епизод. Ние ще довиха с вас. Само една загуба е мене. Да. Чао!